Добро утро, ученици! Надявам се да сте си починали тая лятна ваканция, защото днеска започвам да изпитвам. Така. Господине, ме боли крака. Какво? Боли крака? Че мен какво ме интересува, че те боли крака? Айди 50 метра! Днеска ще изпитвам 50 метра, 200 метра. Започваме да загряваме. Хайде всички! 300 метра, 600 метра, скок от място. Ти без екип ли си, бе? И без маратонки. За какво си ми тука, бе? Ти си ми дошъл на гости ли, а? Айде да обиколиш цялото училище по 3 пъти. Скок височина, скок дължина. Това за всички се отнася. Искам в моите часове всички да сте с екип. Народна топка. Приготвени и готови за спорт. Ръченица. Хуро! Започваме. 3, 4, 5. Георги, напусни ми часа, щом ще ми се лигавиш. Аз не съм ти госпожата по музика, разбрали? Какво ти има, бе, Анастасия? Ай, теб те боли крака. Че мен много неща ма болят, ама съм тука, нали? Айде да обиколиш цялото училище 20 пъти. Така? Нямам екип. Его още един. Без обувки, без облекло ми дошъл на гости. Няма как да се разберем. По дънки ни може да се бяга в физическо възпитание и спорт. В никакъв случай. Това не ви е изобразително изкуство. Започвам да изпитвам скок от място. Показвам. Само един път. Ох,